Хей, хора тук! В началото на 1848 година скромен дърводелец на име Джеймс Маршал прави откритие, което ще промени хода на американската история. Той работи върху водна мелница за дървен материал в това, което скоро трябваше да се превърне в Калифорния за пионера Джон Сътър, когато го видял. Най-малкият проблясък на блещукащ метал, скрит в кофата на водното колело на мелницата. Това било къще чисто злато, Демонстрирайки или забележителна честност, или объркваща глупост, в зависимост от това колко висок е вашият морал, Маршал незабавно занесел тази буца злато на шефа си. Сътър се е опитал да запази откритието в тайна, но било само въпрос на време хората да започнат да говорят. И в рамките на няколко месеца историите за златото в реката на Сътър са разпространени като Херпес в миньорски лагер. Един от първите мъже, които реагират на новината, бил сан-францисканският предприемач Сам Бренан, който пътувал до Сътърс Крик, взел си буркан пълен с злато, след което се върнал в Сан-Франциско, където се разхождал по улиците с буркана в ръка, високо над главата си, обяснявайки на света, че има злато в американска река. Минаваме бързо напред с няколко месеца до юни 1848 година и три четвърти от мъжкото население на Сан-Франциско – е заминало за златните мини. Година по-късно, броят на съселниците в Калифорния е експлодирал от 400 до 90 хиляди. Може да си помислите, че намирането на река пълна с злато във вашия имот е почти най-щастливото нещо, което може да ви се случи. Но до 1852 година, само 4 години по-късно, се търфалира. Фермата му била нападната от златотърсачи и целият му добитък бил откраднат. Сам Бренън от друга страна правил 5000 долара на ден – което е около 180 000 долара на ден в днешни пари. И скоро трябвало да стане първият милионер в Калифорния и най-богатият човек в щата. И всичко това, въпреки че никога не е копаял за унция злато. Вместо това, преди да разпали лудостта, превърнала се в голямата калифорнийска златна треска, Бренън е инвестирал в минно оборудване и го е продал по време на последвалата лудост на прекомерни цени. Треска за злато рядко миньолите правят истинските пари, а хората продали идеята. 170 години по-късно това не се е променило много, освен че сега златната треска стана дигитална. Вместо купаене на метал, хората купаят криптовалута. Отпускането на биткоин през 2009 година, криптовалутите постепенно се трансформираха от неща, които маняците купуваха, които се приемат сериозно от големите технологични компании и световните правителства. Беше едно адско влакче в увеселителен парк и ако сте имали късмета да сте били на борда от самото начало, сега вероятно сте много, много бога. Ако сте купил 10 биткоина през 2010 година, най-много да сте платили 3,90 долара. Днес тези монети ще да струват почти половин милион долара. Това са статистики като тези, които създадоха криптоводостта сред някои инвеститори, търсещи голяма възвръщаемост. Но точно както в златната треска в Калифорния, всеки криптоинвеститор, който е направил много голямо състояние, е останал без пари в портфейла си. И точно както при златната треска, хората, които събират големите пари, обикновено са тези, които създават търсенето. Затова има повече от 9000 активни криптовалути в циркулация навсякъде. Ако беше в 21 век, сам Бренен щеше да парадира с дигитални стъклени бутилки, за които казват, че са пълни с злато. Което не е изненадващо. С толкова много хора, които отчаяно се надяват да бъдат сред ранните осиновители на следващото голямо нещо, броят на криптоизмамите също нарасна драстично през последните години. Някои от тези са хитри стартъпи, докато други са фалшиво първоначално предлагане на монети. То се използва от нови криптопроекти за набиране на парите, от които се нуждаят, за да започнат. В замяна на парите си, ранните инвеститори получават токени в проекта, и ако този проект е успешен, тези токени може да струват огромни суми пари в бъдеще. Но разбира се, ако е измама, никога повече няма да видите вашите трудно спечелени долари. Амит Лакен Пау, основател на криптовалута, се твърди, че съзнателно е пуснал фалшива валута, мамеки инвеститори с впечатляващите 71 милиона долара. В друга схема в Тайван, 1000 инвеститори били завлечени с 51 милиона долара, докато в Канада властите конфискуват луксозни автомобили и замразяват банкови сметки, притежавани от лидерите на токена Fuel. Предполагаемо измамна криптовалута за 22 милиона долара от 2017 година. Колкото и мащабни да са тези измами, те не могат да се доближат до това, което е направила следващата ни криптоизмама, управлявана от българката Ружа Игнатова. Самозвана криптокралица и създател на най-голямата измама с криптовалута в историята – OneCoin, пусната през 2014 OneCoin зареждаща стотици хиляди нетърпеливи купувачи с обещания за революция в криптоиндустрията и правене на милионер от всеки, който е достатъчно умен, за да инвестира рано. До средата на 2017 година OneCoin достига 175 държави и се оценява, че е привлякал до 12 милиарда паунда инвестиции от около 1 милион души. Игнатова била рок звездата зад операцията, завършила Оксфорд и някога финансов консултант на високо уважаваната управленска консултантска компания Макинзи. Игнатова изглежда имала доверието да подкрепи големите си твърдения, че OneCoin скоро ще направи биткоин и всички останали криптовалути устарели. Тя обикаля света, пълнейки стадиони с евангелски инвеститори, убедени, че OneCoin е бъдещето на световните финанси и техният билет за необикновено богатство. На всяка крачка от пътя Игнатова проектира образа на успеха, носейки скъпи рокли и покривайки се с диаманти. Том Джонс дори пее на рождения й ден, но след това през октомври 2017 година, на върха на нейната слава, тя изчезва, преди повече от 7 години и от тогава не е била виждана или чувана. Както обикновено се случва, когато хората изчезнат, властите претърсват планетата за криптокралицата. Но Ружа Игнатова е много повече от просто още едно лице върху котия с мляко. Тя е издирвана от ФБР и е обвинена от властите на САЩ за банкови измами, измами с ценни книжа и пране на пари. И това дори не е първият и път. През 2012 година тя била осъдена за измама в Германия, а през 2013 г. била част от голяма криптоизмама наречена Биткоин. Бихте си помислили, че това може да е предизвикало тревоги по време на цялата работа с OneCoin, но очевидно не. И във времето след изчезването на ружа, нейният брат и дясната ръка в операцията с Ланкоин, Константин Игнатов бил арестуван. След това той се признава за виновен за пране на пари и измама и се оказва, че Ланкоин далеч не е нова революционна цифрова валута, а е просто добра, старомодна схема на понци, облечена в секси дрехи. Едно от нещата, които правят Ланкоин толкова привлекателен за толкова много хора, било, че изглеждал като толкова проста криптовалута. Може да изглежда доста объркваща за непосветените, но с OneCoin всичко, което инвеститорите трябвало да направят, било да прехвърлят малко пари и в замяна те биха получили малко OneCoin в лична онлайн сметка. Според Игнатова този процес не бил просто по-лесен, отколкото купуването и притежанието на биткойн, но също бил по-безопасен. И поради тези причини тя пророкува, че стоиността на OneCoin само ще се увеличи. Тя била права. Всеки инвеститор в OneCoin, който наблюдава онлайн акаунта си между 2014 и 2017 година, би видял как стоеността на инвестицията им нараства бързо. Вълнуващо, но за съжаление за тези инвеститори това било пълна глупост. Ако искате да купите биткоин или етериум или друга надежна криптовалута, обикновено го правите на една от големите криптоборси, точно както на фондовия пазар, където цените на акциите се покачват и падат в зависимост от колебанията в предлагането и търсенето. Цената, която плащате за криптовалута във всеки момент от време, се определя от мистичните операции на економиката на свободния пазар. Ако криптовалутата изгради доверие и надежност, може да се очаква цената и да се повиши с течение на времето, когато инвеститорите скочат на борда, което е точно това, което инвеститорите на OneCoin вярвали, че се случва с тяхната валута. Но това, което не знае ли било, че цената на OneCoin не била свързана с нищо. Въпреки обещанията за обратното, Една монета не можела да се търгува никъде извън системата OneCoin, така че нямала пазарна стойност. И дори не можеш да я обменяш за кеш. Цената на OneCoin била безсмислена. Това било просто число, измислено от някой, който седял на компютър в централния офис на компанията в София. Инвеститорите на OneCoin вярвали, че правят хиляди, дори милиони долари от първоначалната си инвестиция. В реалността обаче се оказва, че инвестицията отдавна е изчезнала. Оказва се, че всъщност OneCoin изобщо не е криптовалута, дори не е базиран на блокчейн технология, а по същество е домашен проект, работещ на куп сървъри в централния офис на OneCoin в София. В крайна сметка, някои хора започнали да се питат дали OneCoin наистина е всичко, което се твърди, че е. Но до тогава той се бил превърнал в някакъв култ и тези вътре просто не се интересували да чуят нещо, което поставя под съмнение посланието на Игнатова. Хората, които притежавали OneCoin, били убедени, че са част от семейство и всеки аутсайдер, който поставя под съмнение валутата, е просто хейтър. Той ревнува, че е изпуснал лодката. Системата за индоктриниране работела толкова добре, защото манията за OneCoin била подхранвана от многостепенен маркетинг, при който участниците правят комисионна, като продават продукта на своите приятели и семейство, които от своя страна продават на приятелите и семейството си и така нататък. Ако вече мислите за пирамидална схема, почти сте прави. Ружа Игнатова накарала някои от най-добрите търговци в света на много нива да популяризират OneCoin, и мрежата нараснала невероятно бързо. Последвалата шумотевица предизвикала сигурност, така че инвеститорите нетърпеливи да спечелят от възможността, задавали по-малко въпроси и били въведени в във фалшивата треска за злато. Според журналиста Джейми Бартлет, който разкрил историята, OneCoin приличал повече на религия, отколкото на инвестиционна възможност. У нези, които задавали давали твърде много въпроси, били заплашени с изгонване от семейството на OneCoin и загубата на инвестицията им. Но до средата на 2017-та никакво умълчание не можело да попречи на мрежата да се затвори около Игнатова. ФБР се готвело да я арестува, но изглежда, че тя е разбрала за плана предварително, защото към края на годината, в деня, в който трябвало да присъства на събитие в Лисабон, тя се качила на самолет за Атина и просто изчезнала. Разбира се, не си тръгнала с празни ръце. Според съдебните документи и показанията на свидетелите, Игнатова избягала с най-малко 500 милиона долара и 230 хиляди биткойни на стойност около 10 милиарда долара. Днес има много конкуриращи се теории за това, къде е отишла тя. 10 милиарда долара и ресто са достатъчно пари, за да направи почти всичко и да отиде почти навсякъде. Някои хора смятат, че Игнатова е променила своя външен вид с пластична хирургия и живее в Лукс, вероятно във Франкфурт, Германия, под предполагаема фалшива самоличност. Други я поставят в Русия или вероятно в Дубай. Когато свидетелства на собствения си процес през 2019, Константин Игнатов твърди, че няма представа къде е сестра му. Той казва само, че мъжете, с които се е срещала тя на летището Фатина, са говорили руски. Разбира се, също така е възможно престъпната дейност на Игнатова най-накрая да я е застигнала и за нея просто да са се погрижили, така да се каже. Освен ако не се появи по един или друг начин, малко вероятно е да знаем със сигурност. Удивително, OneCoin продължил да работи още две години след като Игнатова е изчезнала – дори след като Брати бил арестуван и адвокатът ти Марк Скотт бил признат за виновен в пране на 400 милиона долара в брой за OneCoin, до края на 2019 къщата от карти най-накрая се срива, но това няма да е краят на тази история. Тъй като една криптоизмама се пропуква, друга е длъжна да вземе нейното място. Ако историята ни е научила на нещо, то е, че хората не могат да устоят на златната треска. Благодаря за гледането.